Здравейте, хора! Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Така, днешното ми включване е една огромна благодарност към всеки един от вас. Когато си говорихме преди няколко дни с едно мое много близко същество, тя ми каза така: Миленка, след като успяхме да преминем през това изпитание заедно и тази цялата опора, която ни даваше, и всичките тези знания как да се справим и да минем през това по най-добрия начин, от тук нататък нямам никакво притеснение, че каквото и да ни се случи, ние можем да се справим, когато сме заедно. И това наистина е така. Когато сме заедно, това е ключовата дума. Мисля си, че това изпитание, на което бяхме подложени, всъщност наистина ни показа колко важен е човека, колко важна е личността, колко важна е опората на близките хора, на тези, които усещаш като хора, с които можеш да споделиш съдбата. Защото всичко това, което ни се случва, буквално е историческо. То буквално ще остане в историята и нашите деца и внуци ще разказват за този момент в историята, в който целият свят е бил поставен на стоп, цялата планета буквално се е регенерирала, наистина много специален момент. И както до сега се учихме как да живеем в домовете си, как да живеем в тези условия на изолация и да останем заедно и да останем близки едни с други, защото всъщност точно това се случи. В тези условия много хора си станаха много по-близки, много хора се преоткриха, много хора усетиха огромната пропаст и тотално различната вълна и вибрационна частота, в която вибрират, и че просто няма път напред, така или иначе. Та, до сега се учихме как да живеем заедно, обаче отделно разделени. Сега обаче сме изправени пред едно ново предизвикателство, започвайки постепенно да се връщаме към нормалния си начин на живот. Сега ни се налага да бъдем заедно, но да пазим някаква лека дистанция. Общо взето, момента, в който живеем и през който преминаваме, наистина исторически, защото ние в момента се учим на неща, които никой не знае как се правят, на които никой не може да ни научи, на които никой не може да ни посъветва от позицията на опита, от позицията на историята, кое е най-добро за нас. Така че продължаваме да учим. Продължаваме напред, обаче продължаваме заедно. И тук е момента да изкажа огромно благодаря и огромна благодарност от дъното на сърцето си за цялата подкрепа, която ми оказахте всички вие, за всички тези лайкове, сърчица, красиви думи, които ми пишехте, мейли, които ми изпращахте, с които наистина ми оказвахте подкрепата си, благодарността си и уверението, че всичко това, което правим, ви помага безкрайно и работи безкрайно добре за вас. Всъщност, някъде по времето на всичко това, на тази изолация, нашата прекрасна групичка във Facebook, казвам във Facebook, защото имаме прекрасна група в Instagram, уникална група в YouTube канала ни, но групата ни във Facebook нарасна толкова много, дори без да го усетим, че вече станахме 220 000 човек. А това, имайки предвид, че нашата група не обединява хора, които не харесват нещо. Знаеш колко е лесно хората по-лесно казват, че нещо не харесват, отколкото да харесат нещо. И в тази линия хората много по-лесно се обединяват около неща, които не харесват, които им убиват, които не одобряват по някакъв начин, но които може би се присмиват, отколкото хора, които се обединяват от нещо, което харесват, нещо, което ги кара да усещат подкрепата едни с други. Та, 220 000 човека, ето това е огромната ми благодарност. Не заради бройката, а заради вярата, която ми дава всеки един нов човек, който дойде в нашата групичка. Вярата, че хората започват да се променят. Вярата, че хората започват да отварят сетивата си, да осъзнават, че има още нещо отвъд всичко това, което ни заобикаля.
колкото повече хора, които вибрираме в една честота, се откриваме, толкова по-добре. И аз съм свидетел на такива срещи, съдбовни срещи, между толкова много хора, които се откриха в йога студията, на нашите семинари, на нашите йога ретрити, хора, които се намират, хора, които си кликват, хора, които имат общи теми, хора, които имат общ път напред, хора, които сега ми споделиха как по време на тази изолация са били плътно едни за други и са си помагали, и са се подкрепяли, и са си давали цялата опора, от която са имали нужда. Защото не е ли това всичко, което има смисъл? И сега, когато спряхме, и сега, когато като че ли всички от тези материални неща, които бяха на първо място до момента, цялата онази причина да бързаме, да се хвърляме, да препускаме, да се състезаваме, когато всичко това спря, имахме възможност наистина да оценим важните, истинските, стойностните, скъпоценните неща. И много ми се иска всеки от нас да запомни този красив урок, през който преминахме. Да запомним важните неща, да запомним как променихме приоритетите си и кои нови приоритети заеха челното място сред нашите общи приоритети. Защото човека, хората, взаимоотношенията, достоинството, всичко това са неща, които не могат да бъдат купени. И парите сега ни показаха, че има много по-важни неща, когато отстъпиха на заден план. Така че, прекрасни и слънчеви хора, това ме наведе на една много приятна мисъл. Спомних си момента, в който реших да създам тази страничка. Това беше точно преди 4 години, точно по това време, някъде около Великден. Аз бях на едно фантастично обучение в Мексико. И там, по време на практиките, които правих, дойде идеята да създам такова пространство във Фейсбук, където първоначално, може би съм го споменавала, може би много от вас не знаят, първоначално тази групичка беше създадена единствено за хората, с които практикувахме йога в студията. И когато аз отсъствах и когато отивах на обучения, знаех колко много липсвам на всички тези хора, когато има празници, както в случая най-вероятно аз съм била по великденските празници. Обикновено гледах да съчетавам така нещата, защото знаех прекрасно, че липсвам на хората, липсват ни нашите йога практики, медитации, възможността да споделяме едно пространство заедно. Въобще, сега също осъзнахме много силно човешката енергия. Как нищо не може да замени. Екрана е чудесен начин да общуваме, разбира се, и ние се възползваме от тези нови технологии. Но човешката енергия, обмяната на енергия, това е нещо, което няма как да бъде заменено от каквито и да било нови технологии, от каквито и да било модернизации. И това е нещо безценно, това е нещо, което един урок, който аз наистина ще помня винаги. Та, тогава именно провокирано от това, че си липсваме, създавах тази групичка, за да мога да продължавам, макар и от разстояние, да общувам с моите си хора, да им пускам полезни неща, да им подавам точната информация в точния момент. И постепенно осъзнах колко много хора започнаха така да се вливат в нашия енергиен поток, да ни откриват, да се припознават в нас, въпреки че нещата, за които си говорихме, те и сега знам, че изглеждат странни на много хора, но си представи преди толкова много години. 4 години не са толкова много, но въпреки всичко, тези теми, за които си говорим с теб тук, продължават да изглеждат странни, но все по-малко странни, защото, знаеш ли, нещата, които си говорим с теб тук в нашата групичка, всъщност са нещата, които само след 10, 20, 30, 50 години това ще е най-нормалното нещо, което начина на мислене на хората, разбирането им за това как функционира всичко, което съществува около нас, това след години ще бъде най-нормалното нещо. Но преди години, както и дори сега, за много хора това звучи странно, необяснимо, различно. Но пък много хора, които са готови за всичко това, което правим,
продължават да се вливат към нашата така общност, към нашето семейство, защото аз наистина го чувствам като семейство. Защото не знам дали някой си дава сметка, сигурна съм, че повечето хора го приемат за даденост. Да, има постове сутрин, обед, вечер, след обед, по не знам точно колко поста правя всеки ден, не съм ги броила, защото не ми е това целта, но много хора приемат това за някаква даденост. А може би малко хора осъзнават колко много труд, колко много време, колко много внимание коства всяко едно нещо да бъде изработено, да бъде поставено на точното място, в точния момент, така че да помогне на максимално много хора. И това е нещо, за което се полага труд, и то огромен. Така че аз и мисля, че тези месеци, седмици, в които имахме възможност да поспрем, имахме възможност да се обърнем навътре към себе си. Това за много хора, разбира се, че не за всички, но за много хора беше възможност да се учим да ценим важните неща, които имаме около себе си. Да се учим да ги ценим, не да ги приемаме за даденост. Защото приемането за даденост е един от пороците на нашето съвремие. Всички хубави неща, които имаме в живота си, като че ли не умеем ден след ден да ги ценим, дори самия живот, който ни е даден, много често си позволяваме да го приемаме за даденост. Близките ни хора много често си позволяваме да ги приемаме за даденост. Хубавините, които се изливат в живота ни, просто ги приемаме за даденост, защото ми там някой имал време, направил ги. Но всичко това започнахме да го преобръщаме и да осъзнаваме, че всъщност тези на пръв поглед малки неща са всъщност огромните неща, които ни носят вдъхновението. Да го живеем този живот, да се наслаждаваме на този живот, да му позволяваме да минава през нас и да го изживяваме през всяка наша фибра, всеки един момент, който имаме, той не ни е даденост също. И това е нещо, което искам да ви напомням непрекъснато. Да не подлагаме като даденост живота, новия ден, следващия момент, който идва, защото всеки един момент е истински дар. И ако можем да хващаме, да оценяваме, да се наслаждаваме, да виждаме хубавото във всеки един момент, то тогава живота би се превърнал в едно истински, вълшебно и вдъхновяващо приключение. И аз знам, че всеки един в тази прекрасна групичка и хората, които ми пишат редовно, и хората, които ми дават лайк, хората, които ми изпращат сърчице или пишат своите прекрасни и красиви послания, както и тези, които по-рядко или може би леко спотавяйки се слушат нещата, за които си говорим, следят комуникацията, която тече между нас, всеки един от нас, уверена съм, бидейки в това специално пространство, започва да усеща как постепенно, малко по малко, понякога с огромни крачки, понякога с малки крачки, но живота започва да се променя. Всички тези техники и практики, за които си говорим, всички тези неща, в които се упражняваме, всъщност те допринасят именно за това. Да се учим да бъдем благодарни, да ценим всеки един човек в живота си. Да ценим всеки един истински красив момент в живота ни. Ако го няма, да го откриваме, защото той съществува. Може би просто в момента ние сме затворили сетивата си за него. Да ценим всеки миг, който ни е подарен, всеки нов ден, всяка нова възможност да се учим. И уверена съм, и това е мисията на живота ми. Аз съм тук, за да помагам, за да ви подкрепям, за да ви подавам точните неща в точния момент, за да ви давам кураж, за да ви вдъхвам увереност, за да ви помагам да четете някакви знаци, които идват към нас. И съм щастлива, че заедно преминахме през всички тези неща, през които премина цялото човечество. Сега внимателно, с малки стъпчици, леко плахи сме, може би, услушваме се малко повече за това, което се случва, но отново продължаваме да се учим. Никой не знае как
да постъпва и как се процедира в момент, в който постепенно започваме да излизаме от това, в момент, в който мерките постепенно започват да се облекчават. Но едно е нещото, което знаем със сигурност. Сетивата ни сега са различни. Виждаме цветовете по различен начин. Чуваме звуците по различен начин. Усещаме трептенето на въздуха по различен начин. Докосването на всяко човешко същество до аурата ни по съвсем различен начин. Ценим мига по съвсем различен начин. Осъзнаваме живота по съвсем различен начин. И всичко това вярвам, че ще обърнем така, че то да бъде истински за добро. Благодаря на всяко едно сърчице, което топти заедно с нас, което вибрира в нашата честота, което е решил да се обърне към светлинката. На търсещите светлината, благодаря ви за това, че все повече се намираме, все повече се откриваме, все повече се усещаме, все повече се осъзнаваме и докосваме, макар и от разстояние. Защото всички вие ми давате надежда в силата на доброто, в силата на светлинката, в силата на високата вибрация, на добронамереността и на всичко това, което циркулира в нашата група. Аз знам колко лесно е да създадеш група, общност, основана на страха, основана на омразата, основана на хейта, основана на отричането на някакви неща. И колко това, което правим, никога няма да спра да го осъзнавам и буквално да се възхищавам на цялото това нещо, защото всички ние сме хора, които говорим и разбираме български език. И между нас да се намерят толкова много топтящи светли сърчица, ето това е наистина едно изключително нещо. И аз знам, че когато човек е готов, той ни открива. И затова съм щастлива, че все повече хора откриват пътя си, своя път, защото всеки човек трябва да върви по своя собствен път. Обаче открива и нас, защото няма по-хубаво нещо от това да осъзнаваш, че пътя го вървиш с още прекрасни хора, че не си сам, защото толкова много хора, събуждайки се, разцъфвайки, започнаха да се усещат сами между всичките тези хора. Да, обаче никой от нас не е сам. Всички сме заедно. Всички можем да усетим пулсацията на новото време. Благодаря ви. Продължаваме напред. Продължаваме да се учим, защото живота е нещо, което ни поднася възможности. Забележи не проблеми и трудности, а възможности във всеки един момент. И във всеки един момент ние имаме възможността да минем през една възможност или трудност, кой както иска я нарича, оставайки гордо изправени и с високо вдигната глава. Можем да минаваме през някакви възможности или трудности, кой както иска да ги нарича, обвинявайки някакви обстоятелства, някакви хора, някакви неща, които са извън нас. Но това в същото време е право на избор на всеки човек. Благодаря ви, че сме заедно и продължаваме напред. Всичко, което зависи от мен, всичко, което аз мога да направя, ще го направя и ще продължавам да ви подкрепям, да ви давам подкрепата си, да ви давам знанията, да ви давам всичко това, което съм учила в това, този океан от нелеки изпитания и възможности обаче, които съм получавала в живота си. Нека да е вълшебен този ден, горе главата, леко повдигни брадичката, усмихни сърцето и почувствай, че най-хубавото е пред нас. Вълшебен и прекрасен да е денят. Скоро!